Какво става, хора? Аз съм Джеф, днес снимаме на Терария. Не знам кой епизод вече, почна да ги губа. Играх малко зад кадър. Пак тя тук е играта на Transformers. Играх малко зад кадър, ама не малко, само си направих къща за NPC-те, само това. Намерих си армор и това. И хубаво, тук ли сте? Да, хубаво. Браво, мерси! И тук сме с много хора по скайпа. И като свърша с клипа ще игра с тях. Охо, какво сме забля. Стига. И ще го има в YouTube. Чакай, бе, аз тук на този профил не можеш ли да летя? Шанс. Че е в дома, па? Маринке, ти на кой левел си? 52 и половината му. 52 и половината му. Сега си на 43-ти, най-спокойничко чакай. Аз съм на 19, хефти ли са? Не мога да лифта, не мога. Спартанци, давайте. Не мога. Това трябва да го изрязвам, обаче, ама няма го изрязвам да гледат какви сте обитаци хората. Много сте тихички, дайте по-силно, викайте! Ох! Викайте, като мен не мога цели на този батон. Аз се стоя най-спокойно. Но те трябва да целят машматка. Обе, как ти викаш матка? Маринки, как ще стрясне? Лаги. Не мога да затапа, съжалявам. Как ми прати покана? Нали знаете, че ще има след това и в YouTube, не са легавите. Хожеланки, ще килон съм. Заяк. Чай да отдалеча тонконта да не се чуят. Съседите си могат при размянка да я убия. Ужасно. Какво правите, ба? Мене ли ще путате, бе? Дойте! Тук камни, три птички, една червена, една бяла и една синя. Давайте да убием тази шматка. Харесайте за Франция. Чакай да не взема да вляза случайно. Пък другите вече ще ги трепа. Чао. Марино, камен пингвин! Да! Маринка много ги отрепа! Камен пингвин е тук, Марино! Камен киндер пингюто. За, Марин! Каменец с киндер пингю. Спартанци, напред. И камен пингвин. Нали? Той винаги си бил пингвин. Марино, реди ме, Марино! Камен много иска. Камен е много нахален. Камен е нахален, банален. Камене, да ти кажа какво ще е името на клипа. Терария епизод еди кой си? Уит качалките. Съгласен ли си за това име, Кам? Откачен епизод. Да, откачен епизод в YouTube. Колко ли лайкаш? Не, ще се казва Терария еди кой си епизод. Уит откачалките и Камен. Стига бе. Месуардор е... Ой, не бе! Гледай бе, половината ми кръв отида. Тя тук почна... Иванки е ревивахата, Антон може и без да бъде. Аз дори не може да ми вляза в дупката. Може би. О, мале!
Диля, ти си шамана. Диляне. О, Диля. ама аз не играя, сега играча, раде. Ама кой ще ни помогне? Не възнам, ви сте мангаля. Искам да го търся. Едната да го целям с кокошки. Какво ще ме правите мене, бе? Музиката мога е по-силна, искате ли? Да. Ай, кокошката. Какво ще ме правите мене? О, убил го, видяхте ли го, оцелих го и го убих. Ми, какво искаш, аз съм афака? Снимам клип. Намалете га тази музика, бе, така да сме някой дискотека. Дискотека. Тупц, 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 тупц. Който танцуваща уха. Камен. Камени, да така ли каква рима измислих днеска, бе? Камени. Камени. Вижте разкачалата как пее. Всички сме го виждали, Марно. Камни, усещаш ли, че ще има копирайт? Сещаш ли на мазно копирайт? Хабаторчо и като ути. Юпи! Оцелях! Юпи! Прескочи го без да искам! Абе, то с много мазен бадо. Моля ти се, телефонни ме! Мерси! Мерси, Криси, След малко ще свършвам, защото мога да сням по 10 минути. Копирайт, че сещам аз. Мазен копирайт. Ще ми пуснат. Копайте гроб, защото аз не знам дали ще помогна. Да взема бута! Ей, разбазика са. Кой виждал, че аз пелха? Макарина! Туп. О, найс, бе. Такова нещо. Манче, ревиве, рицаре. Сега всички ще чакат. Ревивай! Мини камене, моля ти се, искам да видя как като Елха, искам да се видя малка като Елха. Абе, имам цели, много страшно. Искам да се видя малка като Елха. Абе, вижте ме. Камене, моля ти, направи малка. Ма то ти си мъртва. Не съм мъртва, гледай сега. Мъртва ще ми. Абе, ти си жива. Главата е мъртва. Ой, намалете го, е. Кой ще го надали тук като чалга на джиница? Като банячарница. Ой, кой ти е? Никой, който познавам, не е като мен. Така че много си ми. Аз, Камен и друг. И Марика, Вики, защо не играеш? Вики. Това ще от този епизод и от тия епизод и от тия откачалки. Аз бях Джев, вие бяхте, не знам какви бяхте, ама бяхте някакви. И айди. Чао. Чао.